Елате с мен да си взема книжката! Трябваше да я взема още на 6-ти, обаче на 9-ти кацнах обратно от Барселона в България. И първата ми работа беше да взема своята кака Хриска, която вече е шофьорка и тя, да отидем да вземем колата ми, да ме закара до КАТ и да вляза в КАТ да взема своята книжка. Тук ме навяха ужасни травмиращи спомени от моето последно посещение в КАТ. И въпреки, че знам, че абсолютно нищо вече не може да се обърка, очите ми се насълзиха, докато чаках да ме викнат. Намерихте ли място? Първо един подпис е долу, че ти я връщаме. Подписвам. Имаш 3 фиша. Добре. Не ти пука, защото ти връщаме книжката. Толкова съм щастлива, че и 5 пиша да бяха. Да си даш граждански. Много благодаря. Най-щастливият ден в живота ми. Буквално тичках и подскачках обратно по пътя към колата ми. Имам 3 фиша, честито! Нямам представа за какво са, но този ми каза: имаш 3 фиша. И аз викам: добре, вика, не ти пука. Викам: не, това е най-щастливият ден в живота ми, чичи. Ох, ама гадни фишови са. И това беше 250. След тая. Няма проблем. След тая. Що се качваш там? Качвай се тук да кара. Слизай ми от мястото! Така е време Линшо с книжка да седне обратно на своя трон. Къде искаш да те закарам, мамусита? Към Спиди имам пратка за взимане. Благодаря. Тръгваме. Оставихме Хриси на Спиди, карам от 10 минути и хора, карам с насълзени очи. Вие не разбирате. Вие не разбирате какво щастие е това за мен. Как можахте да ми го отнемете? Толкова много обичам колата си, толкова много обичам да карам. Заклевам се, че ще бъда по-внимателна от тук насетне. Никога повече няма да видите да ми се случва нещо подобно. Ами да. Правя този voice-over 4 дена по-късно и единственото нещо, което ще кажа